Здравейте! С днешният видеоурок по астрономия ще се запознаем с видовете звезди и етапите на еволюция на звездите, тъй като двете неща са взаимно свързани. Отново ще използвам тази образователна дъска по астрономия, за да подредя вида звезда по това в какъв етап от звездната еволюция самата звезда се намира. Всяка звезда започва от протозвезда. Протозвездата е облак от прах и материал, който се движи в Вселената и по някаква форма започва да образува гравитационно ядро. След което звездата поема по един от два пътя, в зависимост дали тази звезда е с маса по-малка от Слънцето или с маса по-голяма от масата на Слънцето. Или не точно за Слънцето, но имаме звезди с голяма маса и звезди с по-малка маса от една определена маса. Като в горната част ще подреждаме звездите с по-малка маса, а в долната с по-голяма. Тук можем да наблюдаваме в малките маси жълтата звезда. Жълтите звезди са звезди като нашето Слънце, сравнително млади звезди в техния етап на съществуване, и около тях също така се образуват по-плодородни планети. По-плодородни, повече планети в сладкото петно. Ако играем космически стратегически игри, в жълтите звезди ще намираме повече обитаеми планети. Следващият вид звезда, който всъщност е и следващия етап на съществуване на звездите, на звездата, това е червеният гигант. Тоест след няколко милиона години, когато звездите изразходват тяхното гориво, се превръщат в червени гиганти. Всъщност, когато нашето Слънце стане червен гигант, сигурно ще е погълнало Земята, тъй като те се разширяват и в диаметър. На компютърните игри, стратегически, космически, на червените звезди все още се намират плодородни планетки. В следващия етап от развитието на Слънцето, на ниската маса, то започва да изтива и се превръща в оранжева звезда. Оранжевите звезди вече започват да нямат много плодотворни планети, тъй като и самите планети са изминали техният път на създаване. Но не е съвсем така. Май. Така, след оранжева звезда в нискомасовите звезди имаме планетарната мъглявина. Тоест, звездата започва да се изразходва горивото и полека да изпуска материалите, от които е създадена, за да се превърне в бяло джудже. А самото бяло джудже всъщност може да съществува над 20 милиарда години. Тоест милиарди години то се носи в Вселената. Затова и на космическите компютърни игри, на белите джуджета, няма много населени планети, тъй като те са много стари звезди. Планетите отдавна се е случило нещо с тях, тъй като колкото повече един обект съществува в Вселената, толкова вече време има вероятност нещо да стане. А неща стават. Разни катаклизми говорим в огромен мащаб. Но това е пътят на звездата в
тези с ниска маса. Нека да погледнем звездите с висока маса. От протозвезда получаваме син гигант. Директно получаваме син гигант. Този син гигант след няколко милиарда години, 2-3, се превръща в червен супергигант. Като тези червени супергиганти могат да бъдат около над 10-15 пъти по-големи от червените гиганти. След етапа на червен гигант, тук вече е интересно, да, звездата избухва в супернова. Суперновата е всъщност един малък период от време в космическа скала, не е малък, но това е когато звездата от нейната маса и енергия се взривява и от тук тя може да поеме отново по два пътя. Или да се превърне в черна дупка с огромна маса, или да се превърне в неутронна звезда. Като поставяме неутронната звезда отгоре и черната дупка отдолу. Тоест, какво интересно научихме, че всъщност черната дупка е загинала звезда. И сега знам повече. Взех си нивото на знание, взех си дозата знание за днес, вече мога да отида да играя компютърни игри. Ето така.